Здравейте хора, днес ще играем FC Mobile. Одеве просто реших да отворя един нормален пакет от 100 и колко там, от 109 оверала до 115 и вижте какво ми се пада. Чакайте малко. Ето този пакет, ето този, ето от 109 до 115. Втория, буквално си го купих. И си викам, да, то пак няма смисъл да го купувам, пак ще ми даде нещо слабо, хора. Вижте какво ми даде. От нормален пакет Касилия 115. Това е най-високият оверал в играта. Да, сега ще проверя Касилия с колко струва, само да го намеря. Омага, хора, буквално само, просто цъгнах позицията вратар. 5 милиарда и половина. 5 милиарда и половина струва, хора. 5 милиарда и половина струва този вратар, където ми се падна. От нормален пакет? Не знам какъв е този късмет. Да, хора. 5 милиарда и половина, така сега ще играя матч и да видя дали е добър. Омага, хора. Мале, не мога. Колко XP? 100 XP. Хора, това е най-високия оверал в играта. Вау. Това е... Не знам как така. Давайте, не ми дреме. Хората му казах, че другия вратар ми е много слаб. Исках друг вратар. Защото наистина това беше буквално много слаб и просто отворих един нормален пакет. Не знам какво стана, просто ми го даде. Всеки път ми дава някакви тъпи, не повече от 110 оверал, 111. Сега ми даде 115, хора. 115 оверал вратар. Пак казвам, най-високи оверал в цялата игра. Не знам, хора, просто вижте, този вратар е 112. Мага човек, хора, аз още не мога да повярвам. Какво ми се падна? Не, човек. Искам да го изпробвам да видя дали бачка. Дали е хубав. Корнета, ма сега. Да видя. Ако успее да направиш от дето е. Мали! Уф. Не бе, мале! Хора, между другото, без да искам, спрях малко записа и не знам дали се е видял как вкара гол, но нищо. Хора, това мисля, че сега най-добре, най-високо рейтнатия вратар в цялата игра. Не съм давал никакъв FC point за този вратар. Брат, тай стига, съм макана за всякакви лайфове. Много хора. Аз никога не съм вярвал, че ще имам вратар с най-високия оверал. Или като цял някакъв футболист. Не знам, хора, не знам. Това е... Аз още не мога да повярвам в човека. Нормален пакет, буквално. Буквално отворих едно нормално пакетче от FC Mobile. И ми даде вратар, най-добре. Касилиас то. Касилиас, между другото, е много добър. Добре, сега като... Преди защита да ми беше бати слабата, сега по какво стана?
знам. Наляко. Айде, Вини. Олеле. Нещо не стана. Оле, не. Знаеш кога ще вкара това? Това да няма някакъв вратар ради Видисова работа да му вкара такъв гол. За пръв път имам толкова висок рейтинг вратар. Не, то всъщност като цял футболист, защото много исках да имам някакъв 115. Сигурно, че ще имам някакъв 115, сигурно след като вече най-добрите са 130. Не знам. Защо той ме Добре, брат, то съдяпа за какво не дава продължение? Вижте колко време седи на 90 минути. Омага. О, хора! Този пакет преди всеки път, винаги си виках, че не си заслужава. Всеки път си казвах, няма смисъл да го... ще ми даде някакъв той детка. Няма смисъл да вземам повече такива пакове. Няма как, защото аз като видя, че имам, нали, джемове, като видя, че имам 3000 джема и няма какво да ги правя и просто взимам. Взимам този пакет и не съм вярвал, че ще ми даде толкова висок рейтинг. Защото всеки път ме скамва. Мале, хора! Имам Касилия 116 вече. Не, аз също не мога да повярвам, хора. Защото откъде почнах? Буквално на другия ми телефон бях 109 и като почнах на този телефон ми стана супер тъпо, защото бях, нали, тогава на 80 нещо оверал. Бях буквално най-ниска оверал, с който почваш. Нали, почваш играта. И сега изобщо не съжалявам, защото вече има и най-добре вратар в играта. Като на другия телефон, не знам. Хора, до сега, ако беше другия вратар, да са му вкарали колко голове. До сега са му вкарали едни поне 8 гола поне. И добавя. Хора, не знам, защо много обичам да вкарам с Винисиус голове. О, фол. Не, озрако. Нищо не направих. Хора. Але хора, Касилия сме спасела. Аз съм 7. Але... Вау. Хора... О, какво?
Това Барса ли е? Ама хора, това е Барса. Какво това лого на Барса е това? Това е старото лого на Барселона, ама... What? Човек, то как сложи това лого, бе? То как е това лого, човек? Як си беда? What? Така, на този отбора му е добър, брат. Я хора, мале, аз още не мога да го разбера. Още не мога да разбера. Не мога да повярвам, че Каселия е в моят отбор. Докато почна като някакъв нуб, където едва стигнах 109 оверала. И преди, хора, вратаря ми, преди беше някакъв, там радва се на 109 вратар. То пък кога ми излезна, бе? Много хора, това е много яко, не. О, не. Топа, Винисиус. Марк, как мога да подаде по земя, бе? Брат, много е гадно. Тъмън да засилиш да биеш един силен пауършут и пича просто да ти ритна топката, брат. Да ти ритна топката от краката. Това е ужасно. И аз съм го прави, на мен ми се случва много пъти. И един път така изкарах червен картон, защото нали се бях засилил да бия пауършут и той ми рита топката и някой друг от неговия отбор, като беше там. И аз като го изритах и е червен картон. Мари! Браво! Хора, сигурно вие, тия, които имат малко по-добри вратари, нали? По-добри вратари от моят стария, де. И не знам, сигурно не се радвате на това спасение и ще кажете, че е много тъпо. Ама ако беше другия вратар, щяха да му го вкарате така, като цено няма вратар. Така му вкарваха голове. Вкарваха му центъра. Да, и аз съм вкарвал от центъра, ама... Човек, това е друго, бе. Това е друго нещо. И от колко? От 110 оверала вратар да мина на 115. Вече 116, ако броим апгрейда. Мари за малко. Брат, може така да се обърне, бе? Маля хора, на мен като ми се падна сега преди малко, одеве. И аз изкарах... Такова, не бе, как се казваше, бе? Изгубих си гласа буквално. Маля хора, толкова се зарадвах. Не. Това няма как да спаси. Според мен това беше много трудно за спасение. Той като е така, нали... Такова. Той като в тази позиция и... Буквално е много трудно да го спаси, да аз да го вкара.
се засилва, брат Валверде, къде отива, бе, човек? На майната си. Хора, малене. Вау. Не, той отбор е много добър сол. Това никой вратар според мен няма да го спаси. Брат, то ти още почва да ме бутнеш. Що па не моли? Защото... Хора, така ме бута, че... То пък как ми ляга, ще ме спъва, бе. Ще ме спа. Мали, какво говоря, бе? Чакай, Касилия с един гол го беше спаси, може да е 1-1 и например да е равно. Не знам, хора. О май гад. Трябваше да снимам реакцията, бе, човек. Мале. Хора, ако си бях снимал реакцията, сигурно ще да си помислите, че ми се пада най-големия оверал. Ама чакай, той е най-големия. Какво говоря, бе? Хора... Хора, много ми е интересно. Касилия си има ли го тука? Има Касилия 112. Не ми трябва. Залагай. Чакайте, хора, искам да излеза тук в Реал Мадрид. Не, човек. Не, галерито. Галерито, нали е тук беше, да. Хора, тук ли е Касилиас? Много ми е интересно. Тук ли е Касилиас? Не, значи е тук силно Week 2. Хора, 1000 ранкъпта. Не мога да говоря. 1000 такива точки. Омага, човек. Винисиус 114 000. Омага. Хора, аз ще събирам за Винисиус. Аз съм 160. За 160 мога да си купа сега нищо. Мара, хората, мън си мислех да си купувам облак, човек. Толкова ми се събираше. Щех да събера веднага 400 такива точки, но... Хора, вижте. Касилиас. Кво? 142 давинг, 144. Омага. Колко 1,85? Омага, човек. Вижте, 1000 такива. Никой няма да мога да си го взема това вратар с 1000 такива, защото... Не знам... Хора... Чакайте, но всъщност ще играя... Бега, бе. Ще играя... Ще играя един мач или какво е там. Брат, искам маджове. Добре, хора, минавам скил геймовете и ще се включа пак на мача. Хора, минах единия скил гейм. Сега почвам... хора, аз не мога да разбера защо не ми дигна поне на 114 оверала това. Как се казва отбора. Добре, хора, минавам тази игра и се включвам пак. Така, хора, минах играта. Видеото стана много дълго. Стана към 20 минути. Така че, хора, сега само ще ви дам. Между другото, хора, още не съм взел тия неща. Не тук нещата. Работите. Хора, буквално, нали, влизам да играя. Към че да изигра да си взема това за деня. И видях, че имам всъщност, нали, такова, джемове, за да си купя един пакет.
Просто е така от нещото. А буквално от нещото просто ми се пада един Касилиас. И така, хора, така ще ви кажа какво ми се пада. Така. Първо ми се пада Испания. Викам си yes, защото всички испанци са много добри. Цяло. След това ми се пада, какво ми се падна, бе? След това ми се падна, падна ми се вратар. И си викам аз някакъв силене. И като ми се падна, нали, това е иконата. Демек, че, нали, да, иконата. И си викам, че някакъв 110, 111, 112 най-много. И изведнъж Касилиас, брат. Касилиас 115 оверала. И аз даже си викам какво? Гледам си аз, гледам. Това вярно е Касилиас. И да, хора, това беше за днеска. Утре. Не утре, не знам, просто сега ще продължа да играя, но този епизод стана много дълъг. Това видео. И така че, нали, някой другата част. Пишете, ако искате да има втора част. И чао!